Какво става, хора? Аз съм Чая. При да почне видеото само искам да ви кажа, че в item shop в Fortnite долу дясно Sport Creator може да сложите моя код, ако искате да ме подкрепите директно от играта 4A1A. Чая ми е кода, е така. По този начин, като си купувате скинове и всякакви други неща от item shop, директно ме съпортвате, като аз получавам процент от това. И също съм чувал, че ако сложите моя код, получавате aimbot в играта. Hashtag ad. Приятно гледане. Йоинк! Какво възпитание? Си влезал да гледаш стрим на Fortnite. Какво възпитание очакваш? Майки, работа. Добре, може да им даде това. Мари, тази игра готов ли да правим рекорд? Стегни се малко. И... Оп, чак 7 дейта, мерси. Що говоря така сега? Защото тия двамата се ебават с мафията за това. Говоря така, сега Илян. Братка, защо целият свят ме хосна сега изведнъж, бе? Какво се случи? То влезе в някакъв кънеф. Мале, я не мога целя. Благодаря много за хоста, мерси, мерси. Благодаря. Потен футболен скин. Благодаря. А но за тебе значи, или? Чакай се. Крой ти е то леймар, бе, не го ли лок ти е тук, бе? А. Брат, той е на PS4. Правиш. О, не. Ще там квит. Я мат, бе. Aim bot 3DU, CPU. Да не казвам как го е получил този aim bot сега. Смятам се, Русеша, ще знаеш. Мале за мафката на това. Ехе. Така. Патрон ес нещо няма, батко. Ай, стакна по тази праймер. Да, колко кила си? 5. Джи-джи. Не, не. Tell me all you. Колко кило ще направя? 24 предвиждал. 24. Да. Брат, казвам ти, всеки ме е хосна. Тя Ники и Гуцана са се разбрали да ме е хосна тук в рамките на 3 минути. Мерси. Мерси, Ники, благодаря ти. Какво правиш човек, който не се предава никога? Мъчиш го. What?
графъра ми се разгуби на екрана ми тук, защото между другото. Ма някак се функционира все още. Добре, Марти, тук сте били. Затова са се убили и все още са тук. Добре, nevermind. Чай да качи ги няма, но... Оле, той не ме видя, знаеш тази работа? Охо! Ей, ти си смърв, бе! То дали ме видя така? Не бе, брат! Малец, как скочих без еска. Трябва да спомням въздух. Не, защо ме и сега вече? Не, ще стрелям. Да, то верно, че като се стреля, не трябва да дишаш. Ще спирам въздух, не ами всичко, разбираш ли? Защото набих две глави инста. На къде беше буса? Чай, че не знам как се е то. Добре, хитвам, де. Добре, може да е етно. Какво прави това бе, брат? Оп. Добка съм. Между другото, момчета, предполагам, видяхте какво му направих на първия. Сак чая, хаштакът, питайте Марти, той може да потвърди. В item shop-а, support creator code, ето, потвърди. Спорт креатър код чая в Item Shop-а и се случват такива магии. Имате емблок град. Хаштаг Epic Ambassador. Едно от лепо в Item. Дали не си минава през Agency ви? Колко кила си? 9. Грапнах на някакъв лончпад, бе човек. О, да не ще къса. Не, защо съм фризал през тази глупост? Сега. Аз май тръгвам към твоята страна на мапа, че ще има много хора. Добре. Поне такива са прогнозите на Емо Чулако. Ебати нагото лайно. Аз май съм дед. Как? Ебати бога на играта. Е той. Брат, къде оти е нокнатия му
буклик приятел на този. Маринчо ме хосна, мъжко. Маринчо, благодаря ти много за хоста, мерси. Ти за какво викаш честит ли сега? А? За какво викаш е честит преди малко? Какво се случи, бе, човек? Геймбота ми нещо хрено. Ох, тия и двамата са лайк, обаче просто... Да долу ли към тебе? Близо съм, в принцип. Не. Те просто бягат. Дай го ще съм отива, мамни така. Дарява просто и стабили. Убих, добра, нормально. Мисля, че убих някакъв чай, пък той бъл клей. Това ще ребутва ли? Не. Охо, лайт ли? Дали? Не е страшче. Сах, че аз заем бот в играта, хаштакът. Файни си ли? Да. Ти въобще не сърча много на някой, пък аз го убих преди. Не, не съм файни. Добре, пейзнам през 300 000 неща. Двама ли са? Не, един, просто пейзнам през 900 неща. Това си не дълга, човек. Holy shit. Класиката. Особено с тактика, любимото. Просто човек фейзна... Значи, през... Едната ме фейзна и ме хитна през мина. После през рампата, през вода, направо... През 900 неща мина. Това къде си взема, моя? Давай нещо просто. Така, качи ли е най-добре. Да ги правим ме дрозди, не съм чул. Разшвей ти, ако искаш. Мам, атаква. Тук е маямка. Добре, атаква от тебе. А, не го ни дропна, хвата. Направя лакан тя. Да. Аз сам ще вънем ботар, чу. Той е white as fuck. Не, кила ми! А, добре! Добре. Изобщо не знаеш, че се близи. Имам минита, някакво ще лонч фана, 30. Лонч. Пак се върши на това. Дървото го блокна. Долу ли?
Дава има човек, хвати има. Да, това са тия. Той е кракнат, дед. Само друг. Тука има друг. Е, тука да. Тука е един, внимай. Добре, не знам къде. Точно дед той. Найс, при мене. Добре. Не мога да строя, защото... Строя от къщите, бог. Найс. Трябва да спандеш много с метал. Още напред. Добре. Найс. Шибаната земя, така беше оквард и рамата от тия под земята. Ако пробвам с това... Опар има лаво, а също трябва да стъпи. Да, мерси. Беше само през зареда, че е. На мен. Дропна ни двата хопора, в принцип. Аз имам 3. Гадай ли? Давам 2, нали? Ма ли някой там? Ще ми стрелят на него? Да, давам, бе, май се земна. Тук има лампа. Но май се празна. Да. Да, само ти изтръгняваш, вера сега. Това има две бази, ако ще има. Да. Човек при мен. Ще покупай съм. Брика ли? Или не? Ясно. Имам... А, добре. Че, горе ли те лезнаха? Не съм при тебе, не? Не, ардина. А, нали са си горе? Той е 20. А, 180 общо. Не, то който падна. Това буше при мен. Дед. Другия горе или? Пред тебе ли? Минус 50 лайт. Добре, внимай, някой глайдва. Да, падна тя е на едно. Бас майката. Много клъч. Нали? Добре, че е грампора, че бях най-долу. Те се избиха там. Търси направо. Аз няма. Два човека станаха. Колко кило си? Един остана. 20. Ами то нещо го бие, 20. Веста, които. А, аз пиши, че ми 38. Да, на то се бъгваш. Еми, там он 4 скъпко. Easy title. В YouTube. Айде! Kill record. GG. Поставихме световен рекорд за сезон 2.